би го изпрачи и ще го гледат. Човек, къде е? Тук някъде се заклевам, че имаш село. Оф, човек, остави, е! Там ще живеем, става ли? Чайна Сакилна. Не сме направили такова за това. За когато умираш на таковаш, но си взимаш айтемите и така. Нали? Да. Силна... Паднаха мятежи. Не са ти паднали, нищо не ти е паднало. Айте ми, че ми паднаха. Като скина. А, да, ето ги. Взимам фото намера. Аз си ги взимам на сечката ми. Чакай, аз ти дам айтемите. Взимай. Няма, бе. Аз ти дадох нужните части. Къде си? Ето. Виж къде да спална. В това якото. Чай, тук може да си оставя някакви работи резервни. Става ли? Да си оставяме резервни. Да, може. Тук си оставяме резервните работи. Да, добре. О! Тега че пагото е! Майка ти просто. Аз си сложих Добре. айтемите там. Взимам си един меч. И една кирка, и една брадва. И брони само. И съм готов. Аз си взема други брони. Знаеш какви брони ще си взема други? Не диамантени. Фи. Даже по-слаби от айрон броничи. Фи. Чакай. Те са верижни панталони. Верижни. Че знаеш ли, че те предпазват от лава? Те те предпазват, ако падиш в лава. Бах ти яките са. Бах ти яките са. Не, умираш по-бавно. На геймот ли си? Не съм Ще съм на Game Mode 0. Game Mode 0 искам. Първо от теб. Престани, ти се ме убиеш. Няма. Ако му убиеш, затварям ти на момента. Добре. След това я ще направя. Добре, айде виж. Изписат, че аз съм. Ай сега ладе. Ако ме удариш, и аз правя същото. Чули? Ама без не искам много те ударя. Не се брои. Ама ми даваш храна, за да се възстановя. Иначе, виж какви мостови съм правил. Виж и бамбук съм усетил. Крипър. Лечила! Къде съм? Аз си взимам храна от геймод. Без такива, бе. Си взимам и път. Само храна си взимам и брони и мечове. Добре, айди. Понеже ти обещах да си админ. На геймод ли си? Не. Добре, ще телепортна.
ако си на ГМО и си на много високо, ще те убия. Ела, виж, ла. Тук гори, виж. Те релси, Качваме се и си ловим риба. не ги щупали те релси, що ти са? Махай ги, махай ги. Не ги майнали? Да, виж го моето зеро тук. Даже злато имаше, видях. Къде е? От тях. Аз да го взема. Ах, твоята мамичка, Маша. На мен ли го каза? Не, на играта. К. Майната ми. И. F11. Само зомбите или теб ли те нападат? Не. Не ме да падат, защото съм пича, пък те не са срещу пичове. Тук е нещо много тъпо. Що се живеем тук? При селото по-добре не живея. За какво? Сега се ида в селото направо. За какво е? Право години. Искам тук леники. Добре де. Знаеш какво операция? Накрадвам се. Че ако знаеш, аз какво взема в момента. И ставам на ГМО. Не търся селото. Няма бе, тук живеем, бе. Аз това за какво съм го правил? Няма бе, виж, тук вземам и всичко. Всичко с ГМО си направил. И ти ли си на творчески режим, а? Да, искам тук да направя едно нещо. Да мога да се качвам на рибарската ми Телепортни позиция. са при мен. Телепортни са на мен. Защо? Моля, моля. Моля ти се. Добре, е сега. Е сега. Ама ще живеем тук. Добре. Виж само. Пепа Ники. По-скоро на No Thanks TV. Но преди са Ники, че ми е по-лесно да го пиша. То са ми се махна всички айтеми. Просто, но ще го напиша в чата. Ще го напиша.